уважаеми районни мюфтия, уважаеми народни представители, госпожо областен управител, уважаеми представители на 53-я национален туристически поход на жените, уважаеми дами и господа! На днешния ден, преди 135 години, с приключването на победния край на руско-турската война от 1878 година, българската държава се възвърна върху политическата карта на Европа. Ако приемем истината, че големите събития в историята са осъществена или не в миналото политика, то верните посоки на историята се оценяват не по мотивите и подбудите, а по резултатите, постигнати в хода на времето. Колкото повече се отдалечаваме от славната 1878 година,